отворите? Този, да. Можете? Така. Сега как ще се... Тук ще отворите. Вече е 15 градуса навънка. По-добре, по-студеничко, отколкото да се издушим, нали? После може да притворите, ако става. Просто малко въздух да бъде. Хайде, искам да видя всички да са седнали. Можете да свалите връхните дрехи, защото тук стана много топло и задушевно, като дядовата ръкавичка. Добър вечер, уважаеми гости, скъпи приятели на литературата, в частност на поезията. Добре дошли в нашия легендарен клуб на журналистите. Някои от вас вероятно знаят историята на този клуб. Той е най-стария интелектуален клуб в България. Създаден е в далечната 1920 и някоя. Няма да съм точен и затова няма да казвам да уточнявам. Но забележителното е, че дори когато приемат закона за защита на държавата и всички интелектуални клубове в София са затворени, клубът на журналистите не са посмели да го затворят. Тогава нашата професия наистина се ползвала с името четвърта вас и е била силна. Сега не мога да кажа същото. Виждам много непознати лица. За всички, с които не се познаваме, идват за първи път в клуб журналист. Аз съм Ивайло Диманов, по професия журналист, по призвание кръчмар. Обичам да посрещам гости и много ми е приятно, когато някое културно събитие като това събере толкова удовлетворени лица. Това не се случва често напоследък. Тая чалгазирана и опростачена наша България, какво да ви кажа? Литературата все по-изтикват и тук е едно такова малко островче, което духът ни се спасява от простащината. Днес ни е събрал един прекрасен повод. Една поетеса, която аз познавам отдавна, пише страхотно. Всеки човек, дори да не е учил литература, когато зачете нейните стихове, веднага ги приема като свои. А това е най-важното за един поет. Да накара и човекът отвъд Гибралтар, отвъд Атлантика, на другия край на света, когато чете стиховете ти, да ги приеме като свои. Значи си свършил работата. Галабина Митева е точно такъв човек. Ръкопляскам. Както е казал поета, стига ми тая награда да ми ръкопляска някога народът. Идват още и още хора и ще трябва да сте правостоящи. Ако не намерите свободно столче, останате прави пред нейно величество поезията. Така, спирам до тук, защото имаме богата програма, много изненади и музика, разбира се, много. Който е дошъл по-късно, така е. Добре, сега започваме с едно прекрасно изпълнение на великолепна песен, само ще микрофона на нашата гостинка, която сама ще се представи. Благодаря. Казвам се Красимира Килиева, приятелка съм на Галабина.
придружание в пътуването и до тук. Кажете още нещо. Пробва. Какво да кажа? Още малко увеличително. Мисля, че така добре не трябва да си синхронизира с музика. Този микрофон няма. Не точно. Така е, като няма време да направим един саундчек, модерната българска дума, саундчек. Така. Ето сега. Преди литературното четене ще си позволя да започна с малко от биографията на Галабина Митева. Галабина Митева, българска поетеса, член на Съюза на българските писатели. Тя е родена на 20 април 1966 г. в село Крушовица, Врачанско. След промените през 1989 г. се премества да живее в София, където оцелява икономически около 15 години. Работи в сферата на търговията и услугите и почиства жилищни входове. През 2009 г. записва педагогика в Пловдивския университет, където учи за точно 2 години. Завършва 4 семестра с много добър успех, но поради липса на средства се налага да прекъсне образованието си. През 2011 г. се връща в родната Крушовица, където продължава да оцелява икономически до днес. В родния си край така и не успява да намери работа за заплата на дата. За сметка на това обаче намира хиляди учители на поетичен си талант, които слезват надлъчно през годините, купуват нейните книги или изпращат скромни дарения, за да поема неотложните си разходи и да продължава да пише. Поетесата е известна и с това, че 2 лета пасе овце, за да отстоява своя избор на живот на село. Там, където изгревите и залезите са нейното вдъхновение. Птиците, щурците са единствените, които нарушават тишината на селския живот. Творческата си биография има издадени 6 книги: Молитва през 1993 г., Пясъчен свят през 1997 г.,
Време за разпятие през 2008 година, Тази вечер Господ ме целуна през 2014 година, Минавам случайно през 2016 година и Висока пътека през 2019 година, както и Последната капка любов, която е седмата и поетична книга. Последните 4 книги са плод на съвместна работа с издателство Бряг, Русе, Маргарита Трифонова, с която поетесата, освен да лови, създава и поддържа. През годините, и то при приятелски отношения, тези две така видни личности се чувстват дълбоко и духовно свързани. Творчеството на Галбина Митева намира място в много български и международни алманаси. Творбите й са отличавани в редица литературни конкурси, а любовта на читателите, както обича да изтъква поесата, най-голямото богатство, което притежава и единственото, което има значение. Това беше малка част от нейната биография. Сега ще споделя няколко от многото топли думи, които други видно личности споделят за поетесата Галбина Митева. Първо ще започна с Бранимир Тасков, който е филолог и експерт на личностно развитие. Той споделя: Галбина Митева е поет, който няма нищо общо с суетата и притворството на артистичната бохема. Творец като нея не може да бъде разбран през призмата и обичайното мислене. Ни прилягат и стандартите за успех, с които са възпитавани хората на творчеството и днес. Истинският път към нея преминава през самата и поезия. Останалото е само декор. Галбина Митева е изключителен талант, който носи жаждеството на класическата образност и форма на модерното светоусещане, характерно за 21 век. С пълни шепи тя черпи от бездънния извор на Вселената, където се съхраняват думите образи, думите рими, думите изпълнени с емоция и многозначителност. Стиховете й са както излати в своето излишно или бутафорно мислене. Галбина пише толкова свободно, както и диша. Тя не може да напише стихотворение по поръчка или да го изкусорява. То сякаш се излива в своето пълно съвършенство. Питат каква е тайната на нейния успех. Тайната е в умението да излучва онези хармонични тептения, с които се синхронизира и нейното сърце. Затова и стиховете й греят, като алмази, за онези, които имат сетивността и влиянието в тяхната вибрация. Стиховете й са както живителни глътки за пресъхналото от жажда гърло, защото носят спасение, утеха, съпричастие и любов. Сигурни сме, че очаква още много дълго и велико бъдеще. Следващите думи са на Минчо Минчев, поет и журналист, член на Съюза на българските писатели, издател на вестник Нова Зора. Самодивският образ на истинската поезия винаги изплува от безкрайност и отива отвъд заревото на звездите. Така пътуват и стиховете на Галбина Митева. Разчетох и като изящна отливка на нараняващия дококъл зъл невъзможен и все така възхитителен живот. В него любовта понякога прилича на вина, в която един непременно е сам и един непременно обича. Като високи пътеки, като случайна сълза, като вилка горчива или като септември, който присъства изкопанен и тих. Така присъства поезията на Галбина Митева. И след нейните стъпки мирише на плач, а дъхът мирише на вечност. Ивайло Терзийски, също поет, споделя: да пишеш любовна поезия в една толкова динамична, изпълнена с творение време, е като да стъпваш по жарава. Раненият ангел на българската поезия, както сполучливо я нарече един талантлив софийски поет Любомир Чернев, Галбина Митева ни дава достатъчно красиви причини и смелост, за да стъпим в тази жарава. Причината и смелостта, които се изливат от нейните стихове, също ни помагат да стъпим в така жаравата на неспокойното и творчество, допускайки, че кръщаването и в небесния ни огън ще му донесе нужното пречистване. Галбина пише така леко, както диша, както върви. Римите и опрямяват,
пластичността, метафоричността на изказа й увенчават творбите й с хармонична монолитност и с елегантен завършек. Последните топли думи, които ще прочета, са от Камелия Кондова, поетеса. Тя споделя, че опира до музикалната, а и до медицинската терминология, когато чете стиховете на Галабино, защото наистина я чете на синкопи. В музиката това е, когато тонът от слабо време продължава да звучи силно. Не случайно синкопите са характерни за джаза. А в медицината синкопът е временна загуба на съзнание. И двете определения трябват, за да изрази читателското си преживяване и направо възторга им, които преминават от слабо в силно време, като понякога води до временна загуба на съзнание. Защото поезията на Галабина Митова е толкова сгъстена, емоционален апокалипсис направо споделя поетесата, че ти причинява не просто вълнение, а буквално съучастие. Така правят добрите стихотворения. Превръщате в емоционален съучастник и дишането ти влиза в ритъма на дишането на автора. Няма да я питам как го прави, защото съм наясно, че не е нарочно търсено, а оттам и постигнато. Просто работа, просто поете. И няма друг начин, няма друг избор. И читателите й нямат вече друг избор. Ще го разберат, когато затворят последната страница и на тази книга. И ако се случи временно да загубят съзнание, то това ще е само онова съзнание, което ни пречи понякога да разберем, че болката е в състояние да ражда красива поезия. Стига да боледува поет, разбира се. На добър част на синкопната поезия, която живее в тази стихосбирка. Сиромашка колиба на село. Подредих своя мъничък свят и забравих безумния делник на големия столичен град. Рано сутрин изкарвам овцете и паса ги по стръмния склон. Предпочитам звезди да ми светят, вместо хладния градски неон. Мляко в менците съм издоила, просто пасува в гърнето новини. А какви са офертите в била? И представа си нямам дори. На кошарата топлата слама струва повече от мезонет. И пред хляба, умесен от мама, всяка вечер съм на колене. През октомври дойде сиромашкото лято. Край стърнищата тихо преседна. Да похапне, извади хляб корав от торбата. Раздели го с овчарите бедни. Поизмие на реката нозете си прашни и на завет се спря под баира. Гледа пустите пасища. Никаква паша, само вятър на чипките свири. И пое през полето с листа в косите, с диви круши в торбата и сливи. А ноември го гонеше все по петите, да го стигне в прегръдка мъглива. Сиромашкото лято се спусна зад хълма, с дъх на дюли и зрели смокини. А в близкото село над покриви тъмни пушеха подранили комини. Като грохнали тъжни старици, крайобрасли оборени път, скрити зад подибели узници, запустелите къщи мълчат. Закованите прашни пазурци, сякаш са ослепени очи. Вместо стъпки човешки по търа, буйна млада куприва цъфти. Престарелите майки ги няма, да последат на припек отвън, светлината през нощта да запалят и да изтърдане приижат със звън. Вече реши презряват и смучат сладък сок, зажаднели уси. Пред колибката празна на куче, разкопчана кришка лежи. Извървяхме раздялата. Стъпка по стъпка. Стигнахме на болката дъното. И горчилката пихме, глътка по глътка. Но животът пак чашите ни напълни. На щастието от дървото само, ни плод едничък не набрахме. Годината ли беше ялова?
Или ние закъсняхме? И сега, на края на времето и в началото на пустотата, напразно чакаме чудото да се завърне. То няма да отвори вече вратата. Само от празния скрин на годините, спомен избелял, ще наднича. До него малком ще сдипрем дните си, а споменът на теб ще прилича. Кога е любов и кога е тъга? Кога е въздишка на песен? Ръце, без които не мога да спя, прегърнаха моята есен. Кога е любов и кога е сълза? В горчивия вкус на цигара. Сега ли съм вино от дива лоза и плач на ранена китара? Кога е посяла, завила за миг студения дом на душата? Кога е потребност, сподавила вик? Кога е храна за тълпата? Кога е измама, която мълчи в дъждовните длани на дните? Кога е победа, която горчи? Кога е загубена битка? Кога е любов? И кога е сълза, изплакана в миг на заблуда? Знам само, че още съм дива лоза и виното в мене е лудо. Кажи ми къде си, когато нощта на изток гори като рана. Аз точно тогава съм много сама и точно тогава те няма. Поезията силно ли ви свети? Тогава тъмни очила сложете. Светът убива своите поети, за да им кича гробовете с цвета. Светът убива своите поети, а после се Високо! Светът убива своите поети, а после с ореол ги венчава. Излишно е, родените да светят са наживели суета и слава. Светът убива своите поети, а после с салюти ги изпраща. Излишно е, родените да светят с безсмъртие и живота земен плащат. Светът убива своите поети, Добарова и Фотев и Есенин, брутално, безпардонно и нелепо. Все някога ще стигне и до мене. Светът убива своите поети, цинично, прозаично, безсърдечно, и всеки стих е стълб към небето. Поет ли е осъден на вечност? Щурците пододиха тишината. Не спаха и не спряха цяла нощ. Щурци, докато има на земята, не може този свят да бъде лош. Щом хиляди щурци в треви зелени подхващат вечер своя стар рефрен, докато пликат извори студени и слънцето изгрява всеки ден. И щом окото жълто на луната ни гледа от небето всяка нощ, петли докато будят светлината, не може този свят да бъде лош. Щом всяка пролет на лепило хае и докато пчели събират мед, щом вън поне едно дете играе и има жив поне един поет, дори в океан от безразличност, неонов блясък и студен разкош, докато поне двама се обичат, не може този свят да бъде лош. Понякога пресичам на червено, понякога пътувам без билет, понякога обичам вдъхновено, понякога минавам за поет, понякога се скитам под звездите, понесла лампата на Диоген и питам се сред хаоса на дните, къде изгубих пътя си зелен. Понякога ме вика нощен вятър и вплита в косите ми листа. Тогава лягам топла на земята и го обичам чак до сутринта. Понякога сред облаците тичам, целуната небрежно от дъжда, а вечер от очите ми наднича на всички морски залези скръбта. Понякога съм полумъртва мида, захвърлена на този бряг солен, и бисерът в черупката не стига да купя даже спомен за море. Остави само един прозорец тази зимна нощ. Нека да свети, вън минават забъргани хора. Все на някой ще стоплиш сърцето. Остави само един прозорец, нека свети. Да знам къде си. Натежал от мъглия простора, а страхите за обич тесни. Остави само един прозорец, нека свети приканващо в мрака. Все на някого ще му се стори, че прозореца не го чака. Остави само един прозорец, до разсъмване нека да свети. Колко много изгубени хора, все на някой ще стоплиш сърцето.
тъне, оттатък хълмовете голи. Утихват стъпките ни стръмни, и коленича, и се моля. Бездомният да има покрив, а гладният да се нахрани, премръзналият да се стопли. Светулка лятна да си хване, любов самотния да срещне, обезверение надежда, да види милост всеки грешник, добри очи да се оглежда, изгубения в тъмнината, да види светлата посока и да повярва на душата, Бог не е толкова високо. Ми да дадем думата все пак на главния виновник. Какво ще кажеш? Аз съм толкова развълнувана, че първо си помислих, че няма да мога да ви чета поезия. Обаче сега аз мога да говоря без микрофон. Не се чува. Така, добре ми той се изключи, сега включен ли? Не. По-високо. Сега е включен. Така. И си мислех, че няма да мога да ви чета, обаче вече съм малко по-спокойна и аз искам да благодаря на всичките толкова много хора, които дойдохте, за любовта към поезията, за любовта към мен, за любовта към котките, за кремвиршите, които донесохте, за цветята, за камъчета от Кръстова гора, за това талисманче, което ще ме пази от нещо. Искам да благодаря на всички, обаче ще спомена една Мария, която дойде от Бургас. Просто последните за Мария, която от Бургас. Значи жената дойде от Бургас. Аз просто това така ме трогна и чак ме шокира, че никога няма да го забравя. Така ония ден дойде една прекрасна Пепа Димова, които се четем там във Фейсбук, знаете за нея. Тя също направи така. Тя дойде да се видим, нали, понеже нямам как да дойда до тук. И понеже си е помислила, че от селце до Трявна, където живее, може да дойде на около час и половина, но тя гледала някакво Крушовица Плевенско. И вика, аз съм на 146 км от теб и сега ще дойда да те видя. Обаче, като разгледахме, се оказаха 250 и няколко. И аз, нали, късно вечерта го виждам. И на другия ден сутринта звъня към 8:10, мисля, че още не е тръгнал. И викам, скъпа Пепа, не съм на 146, а на 250 и нещо. Нали, т.е. GPS го давал около 3 часа и половина път го дава. И тя вика, аз вече съм тръгнала и няма да се връщам, колкото толкова. И пътува 5 часа, защото няма GPS, нали, няма телефон с интернет, просто с телефон с бутони и по стария начин. Чете, гледа на карта с хартия, гледа табелки, пита хора и така. 5 часа е пътувала по този начин. Жената е на 76. Предполагам, че пътувала с разумна И дойде и престоя само 15 минути. Просто пи едно сокче, донесе ми една картина с едно море, нали, парченце море и храна за котки и за кучета. И тръгна обратно, че искаше да се върне по светло и така. Това са толкова трогателни неща, че аз просто няма как да ги забравя никога и си ги прехвърлям така вечер, когато си легна и такива моменти като този. И така. И това малко по-ниско още нещо такова, че ми се повдигам на пръсти. Да, биографията, я знаете, няма да си разказваме биографиите. Просто ще ви прочета малко стихове и аз. И така, благодаря ви безкрайно много, просто не мога да говоря. Да, пусни си глас още малко, може би. Ето така май е добре.
Може ли да се свали да си го държа? Няма ли да ти е по-удобно като да стои? Не, ще си го държа. Така. Ще си го опа. Аз имам един любим стих. Ако ми е силен, по-добре да го махнем. Така, изпращане на старата година, си почвам с него да се чета. На пролети обръгнах и на зими, по-добре така, в които самотата като куче клечеше край студената камина и чакаше любов да й се случи. На стари рокли, скъсани галоши обръгнах и на болена чорбица. Не се научих само да съм лоша. Не се научих да не бъда птица. Наскитах се на пътища безпътни, които водят в нищото направо. Научих се да нося на безсмъртие. Научих се да нося и на слава. Научих се да нося и на злоба. И даже да обичам враговете. Образна с тишина на татко гроба, все нямам време да намина с цвете. Разбрах, че няма никъде по-сладки от мамините госпи сиромашки. Научих се да плача в тетрадка, да не броя горчивите си чаши, да не броя целувките на Юда. В живота много Юди съм видяла. Научих се да крия, че съм луда, за да не дразня хората нормално. И свикнах да не плача за връбчетата, ако момчешки прашки ги улучат. Не свикнах да живея без ръцете ти. Без тях не мога, но ще се науча. На бедно детство гуменките стари все още дишат някъде под скрина. Не мога да живея без цигари. И вдигам тост за старата година. А как посрещам новата ли? Никак. Тя и така или иначе ще дойде. Годините си идват и отлитат, но старата за нея ми е болно. Тя новата ще влезе през комина, ще се оглежда дълго за елхата. Елхина кича вече 100 години. Изкъртвам за по-празнично вратата. Изпращам после старата до брага. Там руква топла мъка от очите ни. И плачем дълго двете, аз и старата, че няма кой да приюти душите ни. Наливам вино, а свеща догаря, вън по котелица взриви ушите ни. Вдигнете чашите за мен и старата, че няма кой да приюти душите ни. Домът на мама ми е любимо и то. В домът на мама времето е спряло. Часовникът отмерва тишина, а пукнато старинно огледало поглъща светлината на деня. Завесите са спуснати и плътни. Отдавна тук е влязла вечерта. Очите й са старчески и мътни, тя все стои на пътната врата. Тревица скубе около чешмата, или разсажда здравец и мелен, или изправя колци на домата и гледа с 4 очи за мен. Яйца в престилката си е събрала. Донесла е в котленката млекце, череши ранозрейки е набрала, със сухите напукани ръце.
В домът на мама преди изгрев съмва, тя става всяка сутрин точно в 5. И чак до залез крак не си подгъва, да за това думът ти е наред. Тук нищо не променя своето място, откак се помня, мама няма мъж. А оня паяк в кюшето тясно от памти века е един и същ. Усърдно кърпи мрежата си прашна, по нишките пробягва и тъче. В домът на мама малко ми е страшно. Тук времето е спряло да тече. Олющени са старите тапети, таванът е напукан, няма мъж. Сивеят излинелите пертета на прокъсани като небе след дъжд. Едно кълбо канапе все на прага да връзва избоялите лози. Все прежда някаква мута е спряга и все едното й око сълзи. Мекиците са винаги в неделя с сирене и лучени перца. А на стената в рамки пожълтели портретите на моите деца. Децата ми не са деца отдавна, но тя не проумява този факт. И час по час звъни дали са гладни, че е сварила супа от спанък. След залез тя заключва с инжира. И топъл мрак по двора и мълчи, а тя прането сутрешно прибира и нещо на кокошките гълчи. Когато не остане, Боже мили, от мама нито сенчица и звук, дано да ми дадеш сърце и сили, да мога, Боже, пак да вляза тук. Само да ви благодаря още веднъж, че сте такава вдъхновена публика. Аз просто усещам как между вас и мен си тече такава силна енергия. Просто ви благодаря наистина. Светлината наднича в прозореца ми и чака да разкажа последния сън и последния стих. С кафето допивам последните нишки на мрака, а септември пристъпва навън, листопаден и тих. Той не може без мен. Затова е прегърнал тъгата, разкопала земята да търси от мене следа. Не оставям следи. Затова е обрулил листата и сълзите му мъжки се смесват горчиво с дъжда. Той не може без мен и живее с вчерашна дата. Пие чаша след чаша ракия и вино на екс. Няма сили да стопли студения бряг на реката. Аз не виждам сълзите му. Наваляло нощес. Аз не виждам сълзите му, само дочувам гласа му. От тютюна пресипнал, от виното отрезгавял. Той не вижда очите ми. Аз съм последното рамо и последния истински дом, в който беше живял. Той не може без мен, затова е угасил звездите. Търси нова пътека към моето старо сърце. Той за моите минали болки изобщо не пита, броди зъл и претясал с най-тъжното свое лице. Не мирише на мед, не мирише на никакви дюли, на ракия мирише на ефтино вино и пот. И безлистните клони навън продължава да брули, допреди да ме срещне твърди, че не помни живот. Той не може без мен.
Затова ме обича и мрази. Изкопал е в душата си яма, дълбока и зла, и понеже не е съумял да ме има и пази, закопава се в ямата сам, полутял от тъга. Той не може без мен. И се дави в мъглата си гъста, аз не виждам сълзите му мъжки, а как ме болят. Още парят по моята кожа горещите пръсти, но живея в душа, а той още ме търси в плът. Той не може без мен. И в това е проклетата драма. Как да стопля септември, пиян и до кокъл сломен. Като мен на земята отдавна изобщо ме няма. И живея в стих, а той още ме търси в тлен. Любим стиха, но аз понеже никога не знам кой в коя книга ми е, за това така се бави. Остана ми от вчерашното вино, което днес в устата ми горчи. Какво да помниш, като нямам име? Дори не зная имам ли очи. Седни сега, къде си се забързал. Мъже не ям, да пием по едно. Животът ми е възел върху възел, душата ми е птица без гнездо. Е, тук седни, покривката е мръсна. Подробности излишни са това. Къде ще ходиш, стана много късно. На сутринта ще те боли глава. Тук само влаковете над тъгата минават. До един са без лица. С един от тях заминаха децата. Сега не зная, имам ли деца. Не бързай. Остави дъждът да лази по тъмните стъкла тази нощ. От щастието Бог ме е опазил. Сама се пазя от деня си лош. А виното е скапано. На бара един бездомник, по-пиян от мен, е слязал на последната си гара. Изплакал е последния си ден. Какво за него още да ти кажа? Сега ще пофлиртува с вечерта, а после ще си легне на паважа, готов за флирт последен със смъртта. На сутринта стрелочникът ще каже, един бездомник с нощи умрял. На ум ще си довърши много важно, да той нима изобщо е живял. Смъртта е просто епизод, обаче да беше доживял до моя влак. Бездомник е, но щеше да оплаче и мене, истиналия брак. Когато съм изгубена до бяло, тогава съм по-крехка от мъгла.
Вземи последното ми одеяло, запазило е малко топлина. Завий мечтите си, не ме сънувай. Сега съм по-чуплива от сърце. Целувай, мълчаливо ме целувай, защото утре ще съм без лице. Отдавна съм прочела всяка болка, додено съм изпила всеки грях. Пред Бога и пред хората съм гола, сама съм, от какво да ме е страх. И на ръба на времето проклето, и на ръба на всички времена, все още чувам пулса на сърцето. Приличам ли ти още на жена? Приличам ти. Добре, седни тогава. Животът си изпих и ми личи. Ти вино пи, помага за забрава, а аз ще помня, за да ми горчи. На мене тази кара ми е тясна. Ще тръгна подир куция късмет. Билетът ми не е за първа класа. Кой дава първа класа на поет? Навярно ще запомня тази маса, това, че влакът ми е утре в 5. Билетът ми не е за първа класа, дори не зная имам ли билет. Навярно ще запомня само мрака и мръсната покривка и дъжда. Аз нямам дом, където да те чакам. Пчелката е хванала ръща. Аз имам само тебе и сълзите, които тази нощ ти подарих. А другото е скрито в очите или в метафора на тъжен стих. А другото е просто и простимо, като нощта, която въмълчи. Какво да помниш, като нямам име? Дори не зная имам ли очи. На сутринта, когато се размия в грохота на първия трамвай, една сълза, навярно, ще изтриеш и да допиеш виното до края. Един любим септември си имам пак. Септември мирише на дюли. Не плача за тебе. Септември мирише така, сякаш още си тук. Захвърлих компаса на дните, не ми е потребен. Стрелката е луда и всяка посока е юг. Не плача за тебе. Септември мирише на лято, което си кърпи душата с ръждива игла. Пустила гнездата на птиците с есенно злато и топли съня на реката с крепка мъгла. Септември мирише на слънце и зрели смокини. Септември мирише така, сякаш още си тук. Не плача за тебе. Боже, каква съм лъжкиня. Дори за компаса излъгах, те сочи на юг. Септември мирише на теб и е толкова тъжен. Запалила е с нощи листата, мирише на дим. На есен мирише и няма какво да се лъжем. Оттатък реката, октомври, е тъй предвидим. Септември мирише на къща, в която те няма. Разплитам от мъка косите си. Нека вали. Рисувам врата, зад която замръкваме двама. Измислям си утре, което почти не боли. Септември мирише на теб и на есенни птици, които не помнят, че всяка посока е юг. Мирише на влага в очите на млада вдовица, която не може да свикне с ръцете на друг. Реката потъна в сълзите си. Мостът е въжен. Септември премина по него прегърбен от жал и просто изчезна в мъглата си. Толкова тъжен, че заприлича на сън, в който ти си живял.
Красимира да ви изпее още една песен, която е вълшебна. Тя е по... Нали не е, Краси? Като да, по безсмъртните стихове на голямата Миляна, като камък на шия, като белек от нож, като черна шумия, като стар меден грош. Само че думичките са мои на този стих по тази мелодийка. И Красимира. Да, и в този ритъм съм си почнала, да, и тази прекрасна Красимира ще изпява божествено. Аз ще се почина. Навсякъде с мене, когато имам възможност да пак да бъда някъде. Всичко може, според мен. Тя малко по-свободна от мене. Аз, мама, така да кажа поне нещо, после пак ще ви чета. Значи мама не дава да ходя никъде и
Всеки ден. Да, не ме пуска, ама не, тя не ме пуска никъде. И на ден поне по 60 пъти горе-долу, без да преувеличавам, чувам, нали няма да ходиш никъде? Аз викам, няма. След 15 минути пак, ти нали няма да ходиш никъде? Викам, няма бе. И така 100 000 пъти, ако и от време на време лъжа, то е неизбежно, нали всички лъжим понякога, но аз лъжа постоянно. Като се има предвид, че има благородно човек, ама като казват, че нали, когато лъжеш, казват, не си криви душата. Лъжата изкривява душата, наистина. И моята сигурно вече е станала такава вълнообразна, не знам как да кажа, да. Защото като, примерно, ако искам да отида до реката, където така си почивам, аз 2 лета не можех да отида, наистина 2 години не стигнах, тя минава на 300 метра от моя двор. Обаче преди 2 седмици, 3, една приятелка, една много скъпа моя любима, която живее в Швеция, ми изпрати малко рейки и така ми даде това нещо сила и изведнъж започна да ми стига времето дори за реката. Не знам как стана, нали за мен не са понятни тия неща с рейките, ама мисля, че поне 10 пъти успях да отида, така за час, 2, даже и за повече. Ама като отивам там, я лъжа, че съм отишла в нейната къща да копая лозето, или че съм долу в приземния етаж и мия чини, чиста си нещо и така, защото тя не дава. Си иска само такива неща. Сега съм излъгала последната ми лъжа за днес, душата ми направо е изкривена много яко. Че съм на Козлодуй, защото е по-близо. Тя на Кулкачу Козлодуй, нали къде е, 20 минути съм обратно. И така, лъжа, много лъжа напоследък. Ама няма как, просто мама. И другото, с котките, аз нямам никакво. Така да използвам, че за първ път мога да се оплача, мъничко, ама толкова много хора, че просто нямам, аз нямам дори възможност. Ето така, такива моменти, които са толкова редки вече заради мама, нали, никой не ме кани никъде. Ама дори когато се случи, успяла съм да го организирам така, че да се върна в рамките на деня, обаче никаква възможност нямам да, примерно сина ми, нали, е така 2 пъти национални и балкански шампион по кикбокс. И когато му предстои състезание, на което после печели медали, той се фиксира изцяло в 3-4, може би 5 дни. Преди това не говори, като Людмила Живкова, която един ден седмично него. Абсолютно не говори с никого, дори с мен. Ако го питам нещо, кара с жестове, лежи си, така като тия, как беше там, имаше едни такива по източните изкуства, те така фиксирани изцяло в това, което му предстои мисли. Мислено си разиграва там, гледа клипчета на противника, за да види слабите му места, така. После отива и печели медали. А пък аз дори и днес, до последния възможен момент, до 10 часа тази сутрин, нито съм знаела какво ще обличам. Знам само, че в 12 трябва да тръгнем и моето време е да се подготвя, да реша. После си реших какво да обличам. В смисъл такъв, гардероба ми е пълен хаос, първо извадих всичко и какво да решаваш за 2 часа. Второ, не се чувствам уютно, като нещо, което не съм го обличала скоро или много официално и реших, че по-добре да се така, както си ходя за хляб всеки ден и за цигари и се чувствам добре. Да ми е спокойно просто, да, иначе не ми е добре. И така, това беше от 10 до 12, докато дойде кралството да ме вземе. През другото време на мама съм приготвила кой да издаде и какво да ви сложи, нали, на обяд. После едно яйце съм го опържила с 2-3 гарнитури, чушка, домат и така. В колко часа някой да я го дава и така. И чак тогава вече си извадих от купчината, като се прибера вече някъде да легна. Трябва да си всичко ще го напутам обратно, па ще го подреждам, когато мога. И така. Сега ще ви прочета още нещо. Най-добре, когато човек си е той така какъвто си е и просто така е най-леко и най-лесно се живее и така. Само дето нямам възможност да си изживявам хубавите моменти, като сина ми, например, но той вече няма какво да изживява. Ами на 30 стана сега, преди месец. Да, и сега е в Пазарджик, остават му 2 месеца, полицай, гранична полиция, така се случи от бокс. 94-та, да. Та така, че вече ще е полицай, няма какво изживява, има 2 месеца и после един работиш, 3 почиваш и той поне си вече решил проблема, защото неговия път
Толкова, само две думи мога да кажа за него. Той просто завинаги до края на живота ми ще ми бъде пример за упоритост и за това, че с упоритост и постоянство се постига абсолютно всичко. Какво ли не беше от момента, в който е станал и е прекрачил прага на учебното заведение тук във Враца учил, до този момент не е спирал да работи, но каквото той е. Бил е барман 2 месеца, бил е охрана в Парадайс Мол тук в София, като беше при баща си. После се дойде при мен на село. Единственото му спокойствие беше за около 3 години в някакво място, където имаш договор от 8 до 5, така около 3 години. После беше в Испания, после се... на автомивка. Всички медали започна да ги печели още докато беше там. Като работи така тежка работа, после се връща и отива на тренировки. С краката още мокри и не могат да... Като цял ден си бил. И така, и се върна от Испания и започна да прави покриви. И накрая вече се случи това и той вика, накрая, така викам, в крайите си, още не си на средата, той вика, не, накрая в живота, вика, вече малко спокойствие ще имам. И вика, полицай вече, какво искаш? Да, така че чаках, съм се сетила за него, понеже той ми е любим. Да намеря тук за него си имам някакво любими стиха. Чакай, да, майда. Аз много простиш. Айде пък аз ще прочета нещо друго. На утрото сълзите ми горчат и слепи са на вечерта очите. Ръцете ми са тъжни и мълчат, ала нощта не знае и не пита. Погребала съм толкова звезди, зачерпнала съм толкова посоки. Посрещала съм толкова беди, а Бог ми бе отеха от високо. Изгубиха ме толкова ръце, бях отговор на толкова въпроси. Край пътен хан бе моето сърце, случайен пристан за безпътни гости. Но ти не бива да си между тях, аз само в твоите ръце се стичах. Ти беше най-горещия ми грях, ти бе от тези, дето ги обичах. Багажът ми отдавна е готов, един последен полет ми остана. Моментът просто не е за любов, моментът е за близане на рани. Аз ближа своите винаги сама, ми горчат на утрото сълзите. Незрящи са очите на нощта, тя за това не знае и не пита. Събирам живота си, разпилян на части. Тук покрив без обич, там обич голяма. Някъде невъзможното щастие, някъде самота за двама. Събирам сълзите си вечер, когато нямам къде да отида. Събирам спомените си за лято и надеждите за мека зима. Събирам грешките си по пътя, като камъчета в торбата. Събирам нощите си безпътни и на облаците тъгата. А душата ми кръпка до кръпка и победите ми все жалки. Събирам даже чуждата мъка, сякаш моята
ми е малко. Събирам дните си, все еднакви, стъпала към моята вечност. Сив албум с лица познати и чанта с ненужни вещи. Една стара забратка на мама, почти нова каишка за куче, ключ, за който ключалка нямам, но го нося за всеки случай. Събирам мислите си и даже събирам котки бездомни и моля времето да ме накаже да помня, всичко да помня. Понеже споменахме поета Никифоров, аз съм посветила един чуден стих на него. Да, твой добър приятел, да. Сега ще го прочета, чакай да го намеря аз. Много добре съм го написала за да. Да. Точно като си е, 76. Посветила един стих на бащата на моя син и така сегашен добър мой приятел. Така на стари години той неизбежно ще се приютява при мен. Я виж както ти почва живота, така ти завърши, разбираш. Да. Ще си сълза за поета с каскета, се казва този стих. Така малко съм го приготвила при живея, ама нали тези неща, кога не знаеш. Ще си отида някой ден поета, възпял прилежно всичките си музи. Ухилен присмехулно под каскета и необръснал хлътналите бузи. От глад или от студ ще си отиде, а може би по-малко и от двете. Народ ще мине много да го види, да хвърли буца пръст и китка цвете. Последната изпушена цигара ще парне пръстите му пожълтели. Ще му олегне най-подир Самара в някоя неслучена неделя. Ще си отиде някой ден поета, попрекалил с ракията парлива, най-после ще се кротне там, където все някой ден отиват всички живи. Ще парят под клепачите му още чертите нежни на жени русалки, притопляли студените му нощи със знойна плът на огнени весталки. Безмълвно ще го приласкаят в здрача едни очи на майка и светица. С 2-3 куплетчета ще го оплаща поетеса с името на птица. Ръцете ще изтиват под цветята, с които славата ще го затрупа. Току преди с последната заплата ракия, сланина хляб и вино да си купи. Камбаната в едно далечно село, подобно глуха кучка, ще залае. Незнаен скулптор после с потно чело, отси в гранит, лицето му ще вае. И някакъв безименен чиновник, една бездушна суха реч ще дръпне. 2 сухи сладки, някакъв бездомник за Бог да прости смъка ще преглътне. Една сълза читател ще изтрие. Ще стисне зъби, с вино ще прелее, а после мъжката ще се напие и дрезгаво с Висоцки ще запее. По буквите на името му бронза съвсем безмислено ще се жълтее. Съвсем безсмислено, почти кичозно. Фалшива показност, какво го грее. Та все едно ще му е да ви кажа какво на паметника му ще пише. При живе пренебрегвал всяка важност, посмъртно му е още по-излишна. Нахлупил своя сур каскет, износен, с надиплени куплети под каскета. За хляб гладувал, но за хляб не просил. Ще си отиде някой ден поета.
които започнах да чета, че забравих да благодаря на моя приятел и колега и наш любезен домакин Ивайло Диманов и да кажа как преди много години, той понеже малко по-голям, го открих с един стих за една мечка, която аз не ми остана време, нали разбра как живея и затова не можах да го потърся, аз го знам наизуст и даже мога да го... Да, аз го знам, но може да объркам една-две думички, защото не съм си го чела отдавна, просто аз се спомних за тебе. И ще го кажа. Този стих на Ивайло Диманов, който завинаги после ме направи негов почитател и винаги търсех вече какво ще чета книги. Емил Рупел, Светло му небе, ми даваше твои книги, нали? Като се събирахте някъде, той ми носеше. Той даже самия го е забравил този стих, така че да объркам, няма ми сърди. Мечката въздиша като ветеран от фронта и танцува нещо средно между румба и кючек. Мургав циганин, мургав просеклин свири на цигулката Чимароза, шапката му се оглежда за добър човек. Аз не съм добър човек и затова не спирам. Как ще съм добър, като в джоба нямам нито грош? Но до тротуара спира лъскав бирник, за да вземе данък от нещастния сакат гаврош. Аз не съм добър човек и затова се връщам. Много лошо удрям, господин финансов ревизор. Този свят е толкова добър, че ще повърна. Някой свири Чимароза пред Софийския затвор. Ивайло Диманов. Забравих да благодаря също така най-вече на госпожа, на тази прекрасна Юлия Каменовска, която е организатор, инициатор и която финансира моето пътуване до тук и всичко. Нали, нашето пътуване се смира, без нея нямаше как да се случи това. И аз съм безкрайно благодарна, че тя смята, че съм достойна да публикувам творбите си в сайтовете на учебната школа и въобще съм безкрайно щастлива, че тя ме е открила, така да се каже, и че имаме така тази връзка вече между нас. И така не знам, не успях да кажа на своята издателка, предполагам, че тя също може би щеше да дойде. Дори така, това е другата жена, на която дължа безкрайно много, казва се Маргарита Трифонова, издателство Бряг. През последните 4 книги са издадени от нея. И така, това е. И ще прочета още един стих и няма да има време да си говорим. После краса май нещо щеше да кажа още. Точно така, нещо на финал. Само, че забравих какво ще. Си бях приготвила, но го забравих сега, бе. Пак го забравих. Какво казах, че ще чета? Тук съм намерила. И къщата на баба исках да ви прочета, ама не мога да я намеря къде е. Коя книга? Къщата на баба. Нали, добре. Добре, ми отвори го там и аз искам да я прочета, защото не знам, плакахте ли, ама нали аз и така, когато ви разплаквам, вече знам, че съм свършила работата си. Грешна съм, Господи, грешна съм. Чак ми се плаче. Толкова грешна, че даже не ми се говори. А ти, не дочакал в неделя да падне издрача, слизаш по вишневи клони при мене на двора. После притихваш в младите клони на бора, в тревата под мене, в крилете на птиците дишаш. Грешна съм, Боже, по-грешна от лошите хора, а ти ми подаваш перото и искаш да пиша. Грешна съм, Боже, махни ме,
Еднакво обичам теб и палача си хляба, и дещо са котки. В мъжки сърца като лава гореща се стичам и прекалявам редовно с цигари и водка. Грешна съм, Господи, даже и в църква не влизам. В тревата под мене ми стига да чувам как дишаш. Когато ми трябваш, разкъсвам и рана и риза, излизам под вишната стара и сядам да пиша. Грешна съм, знаеш. Понякога дявол ме взема, тогава ми пада за кратко перде пред окото. Добре си ми взел от акъла да пиша поеми, но защо си ми дал да обичам за тебе живота? Грешна съм, Господи, грешна съм, честно ти казвам. В петък намина и Юда, преди да те разпнат. Пихме по две и понеже не мога да мразя, го прегърнах и заплакахме двамата. Като си имам помощници, всичко отзад напред, благодарих накрая. Абе, така съм си аз. По стъпките на детството се връщам, нагоре, все нагоре по баира. Пътеката към... само да кажа това, абсолютна истина, аз като пася овцете и вече бях от няколко месеца на село, сега нямах време да отида, като започнах да паса тези овце, пътя отиваше натам. И аз се зарадвах, че ще видя къщата на баба и не съм знаела, че вече я няма. И когато видях това, което описах тук, направо беше много драматично, наистина. Затова и стиха ми се получи така. По стъпките на детството се връщам нагоре, все нагоре по баира. Пътеката към бабината къща през сухите треви едва намирам. Там всяка сутрин светели сълзите, изплакани за мене от росата. Предяла баба нишката на дните, затрупвала я бавно тишината. Тя криела под черната забрадка косите си, завързани на плитка. Очите си изплакани по татко, че Господ преди нея го повика. Предяла мъката си и мълчала, и чакала ни статко за вечеря, а зад прозореца свеща горяла по-лесно в нощта да го намерим. Така и не могла да ни дочака. До него легнала да си почива, угаснала свещицата и в мрака над гроба и пораснала коприва. Без татко идано се връщам, бабо, а думите на гърлото ми спират. Ни двор, ни керемитка, ни ограда. Отдавна изобщо няма къща под баира. И спомени от детството ми бягат в очите ми, като стада се стичат. Къде по дяволите беше прага на мястото му да си коленича. Не каза нито думичка гората. С листа невъзмутимо си шумеше, изправила снага до небесата, там, дето къщата на баба беше. По стъпките на мъката се връщам. Прощавай, бабо. Даже ми заплаках. Душата ми е цяла твоята къща. Седим прозорец, свети и ме чака. Аз много държа това стихотворение. За мен това е едно от най-хубавите стихотворения за родината, писано някога в съвременната наша литература. Никой няма в книгите на Галапина. От по-новите, може би някой от вас не го познават. Родината не е държавата, сине. Онази, която ти пие кръвта. Родина, това са просторите сини, парчето небе и парчето земя. Онази попила кръвта на дедите и белите кости
черните дни. На майки сиротни попила сълзите, изпратили рожби по чужди земи. Родината, сине, това са полята, за братките бели и черния хляб. Родина е тъмния вир на реката и времето, с него си само богат. Родина, това е прегръдката, сине, последната, дето след нея боли. Огнището, струйката дим от комина и топла постеля за зимните дни. Родината, сине, са първите стъпки, които си правил по първия сняг. На вишната, старата, младите пъпки и щъркила кацнал на двора по мрак. Родината не е държавата, сине, която и тебе прокуди от тук. Родина са буквите в твоето име и мъжката сила на твоя юмрук. Родина е, сине, тръпчивата болка, която ще сети и твоето сърце, когато се скиташ по пътища голи с последния спомен за моите ръце. Родината, обич, е топлата стряха и птицата свила под нея гнездо. Ръката ми бяла, която ти маха на залеза златното зарево. Родина е ситна роса под звездите, гори заснежени и златни жита, ръка на приятел, на майка сълзите и грубите длани на твоя баща. Родина е бащино топло огнище и питка, опечена в топлата жар. Изгубиш ли нея, изгубил си всичко. Без нея си просяк, дори да си цар. Родина, тя не е онази държава, която ти пие със сламка кръвта. Родината, обич, е топлата пазва, в която смирен си притихнал сега. Родина са шепата дъхави билки, набрани по еньов ден рано в зори. Живиците пъстри на бащина люлка. Родина не можеш да купиш с пари. Родина е виното в бъчвите стари, изкрящо рубинена, българска кръв. Тя въглен е, който душата ти пари, и дългата нишка на пъпната връв. Проклет да е трижди свят, който разделя брат от сестрата и майка от син. Ако зажалиш за дом и постеля, знаеш къде да се върнеш. Амин. Обади се, любов. Аз не мога безкрайно да крия, че съм твоя и пазя очите си само за теб. Само с теб на живота горчивото мога да пия. Това част. И да бъда на вятър душата в голата степ.
ми гълъбо, очите ми, пълни с тебе са очите ми. Ръцете ти гълъбо, ръцете ти, нека постели са ръцете ти. Ръцете ми гълъбо, ръцете ми, ръцете ми, душата ти гълъбо, душата ти. Кажи го пак, кажи, че ме обичаш. С вятър на душа да чакам там. Обичам те и искам да приличам на най-красивия ти земен сън. Устата ти гълъбо, устата ти, извор планински е устата ти. Устата ми гълъбо, устата ми, огнена лава е устата ми. Душата ти гълъбо, душата ти, лека и волна е душата ти. Душата ми гълъбо, душата ми, твоя е и морна е. Сърцето ти гълъбо, сърцето ти, песен любовна е. Сърцето ти, сърцето ми гълъбо, сърцето ми, пролет зелена е, огнено лято е, есен дъждовна е. Нещо разминава. Ледена зима Спираме да се продължим с поезия. Само понеже тук има тук едни хора, които са дошли също при нас и мъжът, нали, тук съпруга на жената, която го е довела, е роден на 20 април. Ме подсетиха, нали, съм също родена на 20 април. Аз, Хитлер и пророка Мохамед и този човек. Така, браво. Така, браво. Като за пророка Мохамед не е сигурно, нали, малко е спорно, но за мен и за Хитлер със сигурност. И за човека. И се сетих, че така да завършим по-мажорно, нали, да не са тъжни, тъжно да се разделяме. Написах го по време 20-та година, когато почнаха тия пандемии и глупостите там, които ще почнат пак скоро. Разпети петък. Мирише на 20 април. На моя рожден ден мирише, така ще го кажа. Мирише на черното расо на поп Богомил, мирише на мръсни игри и на паплач продажна. Разпети петък. Мирише на маски и страх. Мирише на шоу, на някакъв ефтин спектакъл. На дявол мирише на ерес и грях. Фалшива корона, съшита за княза на мрака. Мирише на освирепяла и гладна тълпа, еднакво готова да разпне и княз, и месия. Измамно мирише на мир, антиха война. Измамно мирише, но хайде на мене не тия. Разпети петък мирише на 20 април. Небето е странно притихнало, като пред буря. Мирише на демон, човешки страдания пил. И на фарисеи, дето в огъня съчки притуря. Разпети петък, сюжета е твърде жесток. Небето е някак така натежало до бяло, на нещо библейско мирише, на дявол и Бог. Мирише на край и на някакво ново начало. Разпети петък мирише на подъл капан, на нещо зловещо мирише, на кръв и олово,
Царят е гол и народът е гол и пиян. Дано не се случи да разпнеме някой отново. Разпети петък мирише на мъртви души, мирише на лудост и страх. Полудяхте ли хора? Някой нарочно стените на храма руши, някой нарочно заключи с решетки простора. Разпети петък мирише на лудост и страх. Мирише на Божия гняв и печата на звяра. Идат горчивите дни, Антихриста след тях. После са дни на проверка на вашата вяра. Разпети петък мирише на дявол и Бог. Някак зловещо мирише на кръв и улово. Разпети петък, сюжета е твърде жесток. Дано не се случи да разпнеме някой отново. Благодаря ви безкрайно много. Безкрайно много благодаря на всичките за любовта, за всичките хубави неща, които си пишем, нали, във Фейсбук, когато се общуваме, за това, че когато съм събирала средства за нещо, когато имам котка или, нали, нещо, което трябва да му помогна в клиниките, които са толкова скъпи, и абсолютно за всичко. Даже искам да спомена една прекрасна Галя, която ми помогна която просто изцяло еднолично помогна да имам камери навсякъде и вече да нямам убити животни, котки и кучета. Безкрайно благодаря, Галя. Това наистина дава спокойствие. Това са така на рогатия, джаджите му викам аз, но дават спокойствие, нали. Само че добрите му неща пречат да видим кое му е лошо, ама няма значение. И давам думата на прекрасния мой приятел Ивайло да поздрави всички нас с едно изпълнение. Аз искам да поздравя преди всичко Гълъбина. Даже тук преди малко споменах, че да гледам едно гълъбчик. Непрекъснато падат на трамвайната линия, аз ги спасявам, приютявам ги. И има някаква метафора има в цялата тая работа. Ще поздравя всички вас преди да почерпим гостите ни с по чаша вино, с една моя авторска песничка за Райския залив. Предполагам, че някои от вас са били там, той е на юг от Созопол и който не е ходил, е хубаво да отиде, ама сега е доста застроено и точно за това се пее песента. Оранжево-жълта и тъжна, подобно на ангел, със златна стрела препуска игривото слънце. Отсреща безкрая морето, без страх воюва с горящия изгрев. Вълните пияни и жадни за грях захвърлят зелените ризи. Когато моята дъщеря беше съвсем малка, реших да покажа Райския залив, където татко и се е гъпвал, напивал, посрещал изгрева. Обаче там беше окрадено, пише частна собственост, не преминавай. А уж Конституцията на България пише, че правилата и са изключително държавна собственост. Така се пише. А долу Созопол прилича на сърф, заправен безветрие синьо.
крилете му дървени, вързани с бръв, мълчат от 1000 години. Отсреща безкрайния морето, без страх воюва с горящия изгрев. Вълните пияни и жадни за грях захвърлят зелените ризи. Над райския залив вали самота, септември облича полове. Отива си лятото, а с него и ти, и всичко започва отново. Просто да, последни думи. Надявам се някой път пак така да се съберем и аз да мога да дойда и пак да дойдете всички и вие толкова хубаво. Сега казах на Красето, че сега ще се завърна в моя котешки рай, при котките и при мама и всичко си е същото. Много рядко пиша вече, но това, което сега тук беше с нас, много дълго време ще ми дава енергия и сили. Просто е невероятно. Наистина невероятно просто. Мислех си, че няма да мога да говоря и преди малко, даже преди началото малко заплаках, а после ми мина. Благодаря ви. Да може да ви на